Създаването на AI инфлуенсъри е все по-популярна тема. Някои подобни вече натрупаха милиони последователи, имат договори с различни брандове, рекламират и въобще хората ги харесват и следват. Но как се създава AI инфлуенсър? На това ще се научим в видеото, което предстои. Аз съм Етиен Янев, вашият пътеводител в света на AI и дигиталния маркетинг. Ако доскоро беше трудно да създадем инфлуенсър, тъй като да кажем при снимка или видео, нямаме консистентност при образа, да кажем променя се, ако сменим позицията се променя лицето или нещо по самия персонаж, то този проблем вече е решен. И ние сега ще дискутираме един инструмент, чрез който ще създаваме AI аватари, а именно инструмента Hixfield. Hixfield е много интересен, защото той е агрегатор на някои от най-добрите AI модели за изображение и за видео. Тук може да намерим Nano Banana, а ако отидем във видео може да намерим мощния Kling 3.0 и много други, изключително много инструменти. Това, което обаче ние в момента ще разглеждаме е Hixfield Sol 2.0. Реално това е модел, който е от Hixfield. Може да го намерите, мисля, само тук. И той създава много реалистични изображения. Сега ще го кликнем и да видим къде ще отидем. Когато сме в Hixfield Sol 2.0, предполагам първо и прави впечатление тези снимки, които съм направил със себе си, но преди това да ви обясня всъщност всяка една от функционалностите. Първо гледаме ето тук долу. И какво виждаме? Трябва да е включен Sol 2 модела. Може да избираме различни пропорции на изображението в различно качество, съответно виждате в 2K, колко генерации да прави на промпт. И другото интересно в Hixfield Sol 2.0 е, че може да избираме пресети, т.е. готови настройки на камерата, на осветлението, на стила на изображението и така нататък. Ето вижте, когато отидем ето тук, имаме някъде около 20 готови пресета, също така според Hixfield, кръстени като moodboard. Имаме да кажем стар смартфон, мистичен град, дигитална камера, най-различни, каквото ви харесва и всъщност когато пуснем някои от тези пресети, много се променя ефекта върху самото изображение. Преди обаче да ви покажа как създадох тези изображения с себе си, просто ще пусна една генерация и ще изберем да кажем стар смартфон като пресет и да видим как ще изглежда това изображение. Промпта съответно, който използваме е човек, който стои пред луксозна кола. Айде да видим. И виждаме самата снимка. Сега доста неща правят впечатление. Първо, качеството на изображението наистина изглежда доста реалистично. Това, което ми прави впечатление е самата позиция на манекена, в случая избрал да бъде това момиче тук. Доста естествена позиция, колата, светлината, личи си, сякаш е заснето от стар смартфон. Сега си представете във всеки един от другите пресети, а ние ще разгледаме след малко. Голямата трудност обаче при AI е да създава изображения с един и същи образ и така той да не се променя в различните снимки, когато използваме различни пресети. Това също ще ви покажа как ще го разрешим в момента. Отново в Hixfield трябва да отидем в Character Sol ID и всъщност когато кликнем на него, ето тук се появява това меню. От тук можем да си създадем нашия герой. Когато кликна на Character, вижте какво ми казва. Трябва да кача поне 20 на снимки, които да бъдат в добро качество, да се вижда ясно лицето, да има от различни ъгли изображения и така нататък. И всъщност трябва да избягваме дубликати, едни и същи снимки, групови снимки, на които има много хора, както се вижда тук. Такива снимки с много филтри, т.е. такива, които има твърде много редакция под тях, не е желателно. Сега, за примера, който аз ви показах, не успях бързичко да намеря 20 снимки със себе си, но сега си представете, че вие тук реално давате 20 на снимки на AI аватар, който вие сте генерирали вече. Вие сте създали, да кажем, с Nano Banana. Казали сте на Nano Banana да ви даде снимка на самия аватар от различни ъгли, за да може след това да създавате и вече консистентни снимки. Аз качих 13 снимки и ще ви покажа съответно ефекта от тях. Върнах се на Hixfield Sol и всъщност откъде се активират самите персонажи, които вие може да използвате. Ето от тук. След като си обучите модела с няколко ваши снимки, а това някъде отнема около 10 на минути след като качите изображенията, вече се появява да може да избирате характера, героя, който вие сте решили да създадете. Това може да бъдете вие, може да бъде и такъв фиктивен герой. И сега си представете по такъв начин, да кажем, може да си направите Instagram канал и да качвате изображение с един и същи персонаж, да му дадете някакви характеристики, някакъв характер, да пишете по-интересни постове и реално така профила да започне да се развива.
Сега, аз използвах различни мудбордове тук, за да мога реално да създам ето тези изображения, които вие виждате тук. Някои от тях са сполучливи, други не бих казал, че се получават перфектно, но на база на като цяло успеваемостта, при която имаме при AI, мисля, че процентът е доста висок. Ето тази снимка, да кажем, с стар смартфон и промпта е човек, който стои пред кафе, мека светлина и сутрешно време. И мисля, че голяма част от тези параметри тук са изпълнени. Доста добре е докарал моето лице. Мисля, че това е една от доста сполучливите снимки. Тази, може би, не ми допада чак толкова много, най-вече заради лицето, прическата, но пък всичко останало се е справил. Виждаме, тук имаме улична фотография, човек, който гледа към магазин. Всъщност тук е другия проблем, че аз реално не гледам в случая към магазина, но както се казва, това да са косурите на фона на това колко много се е развил изкуствен интелект. Тази се е получила доста добре с пресет, наречен дигитална камера, и се вижда отново колко е добре, колко е естествено. Даже тук някакво петно съм се изцапал, изглежда се едно съм на домашно парти някъде и доста реалистично изглежда. Също така тук сирена съм използвал като ефект. Тази изключително много ми харесва. Мисля, че и лицето е докарал, и ефектите върху колата, и отзад вълните, въобще доста добре се е получила, а промпта, който съм написал, човек, който стои до Ферари. Сега, има и някои други много интересни функции, които ще ви покажа, и как може да създавате много изображения наведнъж, вместо да правите всичко едно по едно. Преди обаче да продължа с това да ви показвам как да създавате дигитални аватари, да се забавлявате, пък може и бизнес идея да ви хрумне, искам да ви разкажа за една възможност. Става въпрос за AI общността от 0 до AI герой. Това е най-бързо развиващата се AI общност изцяло на български, в която имаме няколко основни мисии. Да обясняваме AI на човешки език, да показваме всичко най-ново и още по-важното да показваме само практическата страна на AI. В момента се намирам в самата платформа, която не е просто курс. Тук не получаваш еднократен курс, макар че след малко ще ти покажа как имаме много видеа, от които можеш да се учиш. Ние всъщност имаме активна общност, която постоянно задава различни въпроси. Ето, когато се появи нещо ново, веднага си го споделяме. И вече сме около 200 човека. И искам да ти кажа нещо много важно. Ако искаш да се учиш на AI в тази общност, изобщо не е нужно да имаш предишен опит. Може да стартираш от началото и ще можеш да напреднеш изключително бързо. Какво още е интересно? Както обещах, освен активната общност, където тук си споделяме най-различни новини и дискусии, имаме класна стая, в която, вижте, като кликна, има много и различни ресурси. Имаме записи на наши онлайн срещи, които правим. Имаме малко онлайн лекции, имаме различни такива туториали, от които може да се учите, ресурси, които да разглеждате. С други думи, ако AI ви е интересен, тук ще напреднете много бързо. Освен това обаче, имаме и месечни срещи, поне 2-3 срещи правим на месец. Съответно, от календара може да си ги видите. Имаме срещи, които са между общността, обаче вече започваме да каним и външни гост-лектори, така че ако искате да се включите в общността от 0 до AI герой, да се срещнете с хора, които са с вашето мислене, желание и мотивация да се учат в света на изкуствения интелект, ще намерите линк за регистрация в някои от коментарите под това видео. Сега, за да продължа да ви показвам интересните функции тук и въобще как да започнете да си правите консистентни персонажи, когато отидем на Character, тук има още една много интересна функция, която се казва Photodump. Photodump представлява следното: да дадете пресет, който вие може да изберете. След малко ще видите, че има няколко готови пресета, и автоматично Hixfield да създаде над 10 изображения в различни стилове, в различни позиции на тялото, и така да имате цяла една галерия. Много пъти са ме питали, мога ли някакси да си направя цяла фотосесия при това бързо? Ами ето тази функция Photodump върши подобна работа. Сега ще кликна на нея, пък да видим какво ни чака и там. В момента се намирам в Photodump и всъщност виждаме, че веднага той ми дава два пресета, от които мога да избера. Доколкото виждаме, единия е за дами, а другия е за господата сред вас. Аз реално избрах именно този пресет, като кликна. След това мога да си избера персонажа, който вече аз съм обучил вътре в Hixfield, и веднага ви показвам колко изображения се появиха при това мигновено бързо в Hixfield, и всъщност се получи много интересно. Ето ни в Hixfield и всъщност тук може да видите различните изображения след въпросния Photodump,
които също някои са се получили много добре. Иска ми се да бях толкова красив, колкото съм се получил тук, но някои са наистина интересни. Ето това ми се струва, че е доста реалистично. В случая виждаме, че е използвал по-генерален, по-общ мудборд, но реално е използвал най-различни. Ето тук също можем да видим, пак е по-генерален. И всъщност това, което прави тази конкретна функция фотодъмп е, че изписва набързо много и различни промптове, така че бързичко да получите цяла фотосесия. Ето вижте, тук съм в самолет, също доста добре, тук съм в някакъв костюм. Пак казвам, някои от тях са получили добре, други не толкова. Ето тук ми се струва, че доста така реалистично е докарал нещата и също атмосферата е доста добра. Осветлението въобще много реалистично се получава чрез фотодъмп и ако искате една бърза фотосесия, може да използвате тази функция. Другият плюс, когато създавате въпросните AI аватари е, че след това лесно тези изображения може да ги превърнете в видеа и всъщност да си създадете подобен аватар и в видео. Когато дойдем ето тук, имаме много и най-различни модели. Един от моите любими е Cinema Studio и аз вече съм създавал видео в този канал, което можеш да гледаш реално. Отново може да избираме персонаж, както се вижда тук, а след това може да създаваме и изображения, които са със същия персонаж, но в различни ситуации, така че накрая да може да си построите цяло едно видео. И така всъщност чрез AI в Hixfield можем да започваме да изграждаме нашите дигитални аватари и инфлуенсъри. Много ще ми е интересно да ми напишеш в коментар, смяташ ли, че AI инфлуенсърите скоро ще заменят реалните такива. Това беше всичко от това видео. Ако ти е било полезно, приятно и интересно, удари камбанката, абонирай се за този канал, защото тепърва ще има много и полезна информация. Чао за сега и до скоро!